Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Знаете ли, че от отпадъци може да се печели? Ако се измисли начин отпадъците вместо да отидат на боклука, да се използват отново. Хиляди компании по света вече го правят и никак не съжаляват, защото банковите им сметки се увеличават, а разходите намаляват. Експертите са установили, че понякога се изискват повече усилия да изхвърлиш нещо, отколкото да го преработиш. Ново изследване показва, че само през 2022 година са изхвърлени 5 милиарда и 300 милиона мобилни телефони. Ако всички те се натрупат един върху друг, това са 50 000 километра. Освен, че чрез излишни смартфони можем да тръгнем към космоса, в тях има и много ценни материали, като литий и никел. В момента, заради навлизането на електрическите автомобили, литият е ценен като злато. Така че би било чиста глупост да попадне в кофата за боклук, вместо да се употреби отново. Вече има изчисления колко може да се спечели от кръгова икономика, или иначе казано, ако използваме, но не изхвърляме. Възможностите се изчисляват на почти 3 трилиона долара. Европейският съюз отдавна казва, че философията "купувам, чупя и изхвърлям" е отживелица и ще задължи фирмите да произвеждат стоки с по-дълъг живот. Освен това, новите хладилници, например, трябва да са проектирани да спестяват енергия. Ако искаме да развиваме технологиите, ще трябва да се научим и да пазим ресурсите, които се изчерпват. Днес ще ви разкажем как го правят в Сардиния, където от векове правят хубаво вино, но са намерили начин да превръщат семките, ципите и какво ли още не от гроздето в козметика и дори здравословни сладкиши. Страстта ми към лозята и вината беше предадена от баща ми. Той имаше малко лозе. Спомням си, че като бях дете, обработвахме лозето и мачкахме гроздето с крака. Буквално израснах сред гроздето. И така започнах да работя за семейната винарна на Валентина. 30 години минаха от тогава. По това време произвеждахме около 20 000 бутилки вино годишно, а сега произвеждаме 2 милиона. Като създавам вино, пренасям ароматите, образа и цветовете на нашата земя навсякъде по света. Неговата земя е италианският остров Сардиния. Професия, призвание, избор или и трите. Мариано не познава колебанието, останал свързан с земята и лозята. И ако той е опитът, тя е младостта и енергията. Аз съм трето поколение, което развива семейната винарна. Като бях малка, в Лозарския масив намирах руини, защото е много близо до монументалния комплекс Баромини, това огромно културно наследство на ЮНЕСКО. И се чувствах като малък археолог. Днес Валентина продължава да е откривател на нови идеи и пазари. Произвеждат 16 различни вида вино. Продават го в над 50 държави. Пазят и специална селекция. Добре отлежала. Ние произвеждаме само местно грозде, защото нашата цел е да разказваме историята на Сардиния чрез нашата уникалност и богатство в чаша вино. Но всяка чаша вино оставя следа. Петно. Не по дрехите, а върху природата. Когато произвеждаш вино, ти произвеждаш също и много отпадъци, тонове остатъци, и е много трудно за компаниите да управляват тези отпадъци. Така че те ги изхвърлят в земята, а това не е никак екологично. Ние се опитваме да използваме остатъците от гроздето по най-добрия начин, като създаваме здравословни продукти от тях.
Опитваме се да постигнем кръгова икономика и нулеви отпадъци. И планетата има своите спасители в бели престилки – учените. Те се грижат за здравето на природата. В сърцето на ботаническата градина на Каляри е лабораторията, в която остатъците от винарната на Валентина попадат в ръцете на Алба. Това са отпадъците от грозде, но това не е буклук, защото от тук започва нов живот. Вземаме остатъците от полето и те трябва да изсъхнат за 2 дни на ниска температура, така че да съхраним всички компоненти вътре. И след това доставяме този материал на фармаколозите, за да започнат характеризирането. Алба буквално рови с пинсета в ръка. Всяка семка грозде е богатство. Използваме всичко. Отделяме семената, като извличаме масло от тях. Тестваме ги и за хранителната индустрия. В остатъците има антиоксиданти и полифеноли. Полифенолите са най-вече в кожата на гроздето. Нея я използваме за кремове, сапуни и за козметика. За козметиката отговаря Марко и той вярва в максимата «Всичко използваме, нищо не губим». Ако искаш да правиш козметика, ти можеш да купиш всичко готово, да го сложиш в машина, да натиснеш «Направи» и готово. Ако искаш козметика с натурални съставки, е по-сложно. Например, антиоксидантите на отпадъка от грозде може да се използват не само против стареене на кожата, а също така правим и медицински изделия за подобряване на регенерацията на кожата. Ние се опитваме да направим формула без много енергия. Не използваме и много помощни вещества. Нашата формула има 3, 4 до 5 компонента. В обикновените козметични продукти са между 20 до 70. Единственият начин да направиш нещо различно, да създадеш стойност, е да приложиш своя изпитана формула. Европа забелязала и оценила тази формула с 2,6 милиона евро за проекта, обединил бизнеса и науката. Днес 8 партньори от 5 държави дописват историята на успеха. От лабораториите в ботаническата градина на Каляри се разраства и нов бизнес, към който са проявили интерес 150 предприемачи от цял свят. Ние работим с много средиземноморски страни от Европа до южната част от Средиземноморието и по-конкретно с Тунис, Египет, Йордания, Ливан. Египет, Джордан, Лебанон. Програмата се фокусира върху задълбочаването на сътрудничеството. В момента се изпълняват 80 проекта. Създава се и правилната връзка между светлите умове от университетите и действителните нужди на пазара. Бъдещето на проекта седи на Университетска банка. Там е и следващата инвестиция. Нашата роля е да насърчим студентите да използват наученото, за да изградят компания, която може да работи на пазара. И на пазара се появил Лука с неговата суперхрана, отново от остатъци от грозде. Так му завършил университета, той получил силна подкрепа от своите родители, за да започне бизнес и да остане на острова. Тя е способна да намали гастроентерологичните проблеми, богата е на фибри, омега-6 и полифенол и е без глутен. Първото и най-голямо вдъхновение да я създам са моите родители, защото благодарение на тях аз научих цената на работата, ученето и опита.
От лозето през лабораторията до сладкишите на масата. В Сърдиния са обединили знанията на миналото и технологиите на бъдещето. С вяра и упоритост потомствени винари, учени и предприемачи създават бизнес, в който вариантите са безкрайни. На финала нищо не се губи, а няколко поколения рамо до рамо развиват идеи с мащаб и бъдеще, за да останат сред ветровете на своя остров, откъдето виждат нови хоризонти. Следващият път отиваме до текстилна фабрика в Португалия, която оцветява платовете само с екстракти от растения, но е търсена от известни модни дизайнери. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.